тук с мен е Михтарски. Днес ще играем Survival Games. И скоро започвам аз клипчетата на Pokemon Go. Вау, какво яко стана, виждаш ли го, човек? и как стана? Не знам. Ти виждаш ли го? Вой, какво беше яко. Аз държах пръчицата. Да започваме, хора. Айде, идвай бързо. Айде, ние сме тим, нали? Само накрая, ако останем и двамата, да се прибиваме. Тогава тима с... Хора, ние ще играем. Аз нещо не мога да се включа. Не, добре. Ти на кой? На слабия паркур ли си? Аз да. Аз съм на туя, не на Славия. Славия съм го превъртал, що да го превъртам още един път. Така се сяш. Трябваше да го има още оня в лобито, къде беше преди. То не беше много як, аз съм го превъртал. Обаче пък и беше много труден. Супер трудно. Аз го бях превъртал няколко Аз пъти. падах много яко. О, къде ме върна? Бях склекнал, това не е честно, бях склекнал и даже не знам. Къде ме върна? И брат, забелязал ли си тук новите промени? Преди нямаше този кораб Broken Lake, Сионя паркур. Ей тук, виж. О, Broken Lane се го нямаше със сигурност. Сигурен съм. И оня изи паркура и те отстрани. И не беше точно същото, беше с други купчета вълна. И виж, и отгоре не беше същото. Паркура беше абсолютно същия. Той е абсолютно същия ред на цветовете, обаче. Един тук хакер се тръгна и си граби често. Има такива хора на този свят. О, аз те виждам. Виж къде подскачам срещу тебе. Че има... О, да, видях. Това откъде го отвори той? Ого! Абе, аз го взех този меч, Почтено си го взех. Аз не взех нищо. Аз взех пръчка и хлебец. Аз взех въдица. Може да взема още една брадичка. Брат, от кога не сме играли Survival Games? Аз за последно играх днеска, пък преди това, преди няколко месеца играх за последно. Той ще го прибие. Айде, убиха ме. Гледай ма как игра. Убихте. Не съм. Вай! Казах ли ти? Плей аген такава. Хора, ние сме много слаби, ние сме изгубили форма. Помниш ли преди като бяхме в тим? Никой не може да ни победи. То бъгва сървъра повече. Нещо сме направили по... Като стана по новия формат, преди хич не бъгваше, пък имаше много хора също. Сега имам повече хора и много бъгва. И преди... Дано си го направят както в началото сървъра. Там тогава беше най-яко. О, любимата ми писта, брат. Любимата ми писта. Под водата са честните. Вай, сериозно ли? Това е много лесно, обаче. Да си върча. Абе, аз потеглям. Не може. 6, 4, 3, 2, 1. Аз започнах. Аз почти стигнах. Добре. Добре, хора. Може би този път ще си взема чест. Хора, аз няма да си взема, да знаете. Iron Bradва взех я. 2 Iron Бради. Два Iron Брадви. Въдица и един каменен меч. Добре. Аз тръгвам доволен. Аз. И при това бая.
Имам и кожена броня за глава. И сега... чест! Хлебец и ябълка. И сега... Тръгваме. Съжалявам хора, обаче много бъги. То сервер е много бъга. А не бе. Какво ста, приятел? Не. Тук преследваме една без нищо. Абе... Той е брат, някакъв си... Гледай ма. Намерих чест. Аре бе. Как става забатка? Тая тръгва да се бие. С кирка. Брат, Убий толкова я. щеш да яко, като преди да не бъги така. Аз съм за Samsung Galaxy G5 и пак ми бъги от този сервер. И аз съм със същото. Станаха 10 човека. Сега ще му отрепят. Ако спечеля, ще е голямо чудо, бе. Ой, тук има един, айде ще се пробвам. Не. Че съм бе. Пък това преди си го минах без проблем. Не я достигнах. Брат, само ако минеш спиралното на този паркур става толкова лесно, че просто... Аз изклякам на едната. Добре. Какъв е той? Аз изклякам на едната. Какво правиш? Ти ми искаш ли да се? Аре, убиваме, бе. Съм тим с Нави, Ласно, някакъв си е там. Ти! Той ми копира скина, човек! Обаче не той, където съм сям. Другия, сложих си този, за да съм се разнообразил. Не, че копирвач на скин. Тая писта, колкото и да не ви се вярва, все си взимам чест. Убих една с даймънче. С даймънче се бори. Човек, аз съм в финалната петорка. Тук найда чест. Добре. Братва! Абе, аз я взех! Взех си я честно и почтено, бе! Крадци долни. Бързо барем да вземат. Тук дано има. Не бе! Ама стига, бе, човек! Бях отворил тези чест. Бързо! Така, взимай! Абе, аз съм доволен от това, което имам. Само дет... Вече не съм доволен. Вече абсолютно съм доволен. Бях ли тук? Хора, аз съм в тройката. Сега. Какъв съм добър, аз съм. Вие си бягайте, аз ще седи в средата и ще... Абе, какво да седи в средата тук? Разбойници, брат, просто да не ти разправим. Help me! Някой да помогне, бе! Съм тук. Донече. Загубил съм форма на Survival Games. Спокойно, трябва да бия тая игра. Аз взимам всички бокулци, за да няма за другите. Мен няма май да ми стигне това времето. Не му пъхти, бе! Бързо бягай! Няма да ми стигне времето май за двете игри. Супер! Честовете са рефилна. Добре, хора. Бягай! Бързо! Половината умряха. Половината, обаче!
станахме 3 човека. Честовете се рефилнаха, трябваше да сме в средата. Добре, видяхме средата, нали? Ако не... Хайде, сега хора, тук имаше чест, ако греша. Аз не греша, Няма ли да спрат те, да ма гонят, Те са... Още да си ютубър че всички искат тебе да убият. Защо ли? Защото ако те убият, че... Да. Защото да убиеш ютубър си честно да ви кажа, според мен е голяма слава. Но който убие мене, според мен няма никаква слава. Според мен остана двама човека. Не, че не е добър, ам просто дразят му където ме убиват. Нататък. Спринт, бе, спринтирай, бе! Они още ли ма гони, бе! Абе, човек. Това е хора, аз на първата игра не знам дали ще спечеля. Елате да отидем в средата малко да понаградим честовете. Яй! Айде, он ме преследва. Хора... Сега ще започна нов клип. И да знаете, чакайте само. Чакайте, и аз започвам с него. Да. И сега това за мен ще бъде този клип. Чай сега. Аз ще свърша играта. Да. Тук бяхме аз, Валю, Play Again, Return the Lobby и спектатели. Единия се казва да се върнеш в лобито, другия да играеш от начало, пък другия да гледаш спектакъла. Това ще бъде от мен. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се. Чакайте след много малко време още един клип на CG. И чао!